Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно от Ментон в околностите на Монте Карло с вашите въпроси и започвам веднага с първи от тях, който е на Борис Каракиров, който се интересува от това какво представляват краш-структурите в предната част на автомобилите, в частност прословутите предни крила на Red Bull и какви краш-тестове те трябва да преминат. Толкова ли е важна тази структура, какво толкова предпазва. Значи, правилата за тази година постановиха поставяне на носовете значително по-ниско, отколкото в предишните години, за да няма излитане на автомобилите във въздуха, тогава, когато има контакт с предният автомобил. Самата краш-структура на предната част на автомобила, към нея има няколко изисквания. Първите изисквания са свързани с огъванията на крилата, нещо, за което сме говорили многократно. Те бяха завишени тогава, когато стана ясно, че при висока скорост на движение, предните крила, особено на автомобилите на Red Bull, но не само тях, започваха да се огъват, да прилепят към земята. По този начин се увеличаваше скоростта на потока. Под тях подобряваше се в огромна степен аеродинамичното поведение на автомобила. Бяха завишени изискванията крилата да не се огъват. От друга страна има изисквания към самото движение на автомобила и ефектите, които предизвиква евентуален удар в предната част на колата. Трябва просто да се спуква предната част на кокпита, но до определени параметри и при скорости от порядъка на 220-240 км в час, при челен удар, кокпита не трябва да се чупи. Това е изискването към краш-структурата. Тогава, когато носа се променя, трябва отново целият автомобил, целият кокпит да премине през тестовете на FIA и едва тогава да бъде одобрен за включване отново в световния шампионат в Формула 1. Мисля, че в нашето списание през годините сме изнасили конкретните цифри на какви изисквания трябва да отговарят кокпитите при различните удари с 50, с 100, с 200, 250 км в час. Кога е допустимата степен на разрушаване на различните елементи в предната част. Сложно е, има изисквания в тази връзка, но най-важното е издръжливостта на кокпита. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно с други теми, които повдигате.